Здравейте, хора! Аз съм Дано да ви хареса моето лице. Да. Днес съм с фейскам и дано да не ми преча някъде. Ако ви преча, изчакайте малко. Съжалявам, че спрях клипа, но трябваше. Да. И днес ще ви покажа, както сте видяли от заглавието на клипа, какво има на моят телефон. Моят телефон е iPhone. iPhone. Стига с тия моите iPhone. Постоянно за iPhone мисля. Ще си купувам iPhone S. Скъпството няма такъв. iPhone Plus. Да. И започвам. Аз мога да съм местя камерката. Така. Тук пречи. Тъй, че започвам с, както на всеки телефон има Google, Voice Search, Gmail, Play Music, Play Newsstand, Google Settings и да. После браузъра, защо влизам в браузър? Деца не видиш. Калкулатор, както всеки знае. Чакай. Така, и ще ви сметне една задачка. С 11 си искам да е 11 плюс по 33 е равно на 363. 363 аз ви казах. Изчакайте. Защо бе? Изчакай малко. Вляза един мой човек. Защо трябва да спирам клипа, бе? Да продължавам. Докъде бих стигнал? Да, до калкулатора. Календара знам, че ми е сменено. Камера, Chrome, Clock, Color Switch, контакт. Защо трябва? Деца не видиш. Device Help, Email, Fakebook, Film Manager, Галерии. Съжалявам, че се мърда много, но... Да, и ако не сте гледали предишния ми клип, сме в друг канал. Да. File Manager, Галерии, Maps, Messaging, Messenger, Mobizen, с което снимам сега, Music, PewDiePie, Tuber Simulator, Phone, Play Store, Quick Remote, да. Аз съм Android с Android. Да. LG G3 Vigor, знам, че не от България. Да. Settings. Сега. Sim, Toolkit, Task, Think, Free, Twitter, Essential, Visual Voicemail, Voice Command и YouTube. Да, дами и госпожа. Да, съжалявам, че ще е кратък клипа. 4 минутки. 3, 2, 1. 4 минутки. И да, съжалявам, че през повечето време не искам още да се обръмля на екрана. Да, съжалявам, че през повечето време говоря. Съжалявам много. И това ще е от мен. Бай-бай!